Германия е една от страните, които са силно зависими от газа. Там за енергийна криза се заговори, между другото, много преди темата да стане основна и у нас. Каква е ситуацията в страната, която продължи отношения с Газпром? И има ли притеснения за предстоящата зима? Това питаме кореспондентът ни Натали Пашева. Натали, здравей! Добро утро. Искаме се в началото да започнем с малко статистика, защото много сме чували, че Германия е силно зависима от газа и тук числата ми се струват важни. Близо 50% от домакинствата в Германия се отопляват на газ, а пък 31% от потреблението на газ, такъв е дяла му в индустрията. На този фон, в края на юли, по основния газопровод за Германия, Северен поток 1, доставките бяха повторно намалени на 20%, много сериозно намаление, без предупреждение от Русия. И въпросът, който се превърна в класика в Германия, може ли Русия да спре газа без предупреждение, така както намали вече два пъти доставките? Тук е важно да отбележим, че Германия получава газ и от други страни, като Норвегия, Нидерландия и Белгия. Колеги, има технически проблеми, не ви чувам. Продължавам. От тук обаче дойде лъч светлина в тунела, защото газохранилищата са пълни на 75%, повече от колкото очаквахме да бъдат на този етап. А дойде и една друга добра новина, че всъщност много енергия вече се пести, много газ. Данните показват, че от януари тази година до юли, до момента, потреблението на газ е спаднало значително в сравнение с същия период за миналата година. И тук вече бяха направени конкретни изследвания, които показват, че най-много са спестили най-големите клиенти в индустрията. Има интересни аргументи за това. От Hertis School Berlin, например, дават пример с алуминиевата и добивната промишленост. Това, което правят там, е да елиминират част от смените си, които работят в тези часове на денонощието, когато токът е особено скъп, което означава, че в този момент той се произвежда от газ. Не толкова гъвкави са обаче всички браншове. Производителите на стъкло, например, не могат да изключват пещите си, защото те работят на много високи температури, така че те не са толкова гъвкави в спестяването на газ. Данните показват, че потребителите, които купуват по-малко газ и потреблението на част домакинства не е спаднало толкова, но пък отоплителният сезон започва след няколко седмици. Има интересни и конкретни съвети към потребителите на официалния сайт на правителството, като например да, когато готвим, тенджерите да бъдат без капак или пък да настройваме съдомиялната на енергоспестяващи програми. Между другото има и телефонни консултации с специалисти и онлайн консултации, как можем да пестим енергия. Друго интересно изследване е, че 25, ако спадне потреблението до 25%, то зимата изобщо няма да бъде толкова драматична, колкото си мислихме само преди няколко седмици. И накрая, ако мога да обобщя, то извода е, че тук в Германия шока вече отмина и вече по-скоро фокусът е върху решението на проблема, а не върху пречките и върху пътя към скъсване с всякакви отношения с Газпром, което, разбира се, не е толкова лесно за страна, толкова зависима от газ, колкото Германия и конкретно само до преди няколко седмици толкова зависима от руски газ. Натали Пашева, благодаря ти за това включване.